Ние говорим за внос от Турция, всъщност внос е от Сирия. Там има един район, който почти целогодишно с много малки лови разходи се произвеждат доматите, минават през Турция и влизат в България като турска стока. И тъй като войната и, се затегна... Но това е само една от причините. Нещата са много по-сложни. Да, има конюнктурни и това е една конюнктурна особеност за България, която обаче към конюнктурните причини са, разбира се, и сушата. Значи, ако говорим за войната в Сирия и доматите, преди това, която е конюнктурна... Преди тежката зима, след това тежкото лято, жегите и сушата. И това, че ние държавата не работи аграрната наука. Нямаме сортове, нямаме стратегия. Очевидно е, че климата се променя. Какви са причините? Това е друга тема, нали, голяма. Добре, климата обаче, се променя. Този климат година беше прекрасен за пшеницата, където има много добра реколта тази година. Година. Да. Но климата се променя, съответно трябва да се преструктурират площите, трябва да се преструктурират културите. Просто но това са от... нови сортове, устойчиви на... Преди три дни, когато минаваха през Северна Гърция, виждам, че при този климат те поливат постоянно. Ако сте минавали района Драма, Серес, Кавала, въпреки горещината, царевицата си е прекрасна. Да. Е. Така е, така е. В Гърция, да, обаче не и в България. Защо? Значи, ние нямаме, ние на практика това, което имахме като поливни площи преди 25 години, към 10 милиона, почти половината е напълно унищожено, не може да се възстанови, а другото не работи. Ние поливаме само 1% от площите, които могат да бъдат. Добре, кой трябва да даде парите за това? Защото в една пазарна економика не може да кажеш на държавата дай поливай ми моята царевица, която аз ще я продам. Да, обаче Гърция, независимо от кризата, това лято, аз специално питах, субсидиите за поливане си остават. Не ги пипат, а те не са от Европейския съюз, те са от този същия бюджет с тия големи задължения, които имат. Не, не, те субсидират пряко. Те субсидират строителството, хидростроителството, субсидират и цената на водата. Под те кого разбирате? Гръцката държава. Държава, имам гръцката предвид, държава. Да. А доматите е много сложно. Тия промени в климата доведаха до нови болести, непознати. За пръв път в зеленчуците се откриват черви в доматите. Това и в България. Това говоря за България, за района между Пловдив, Стара Загора, Черпан. Необясними просто явления, които само технолозите, агрономите могат да обяснат какво става и да предложат решения. Които пак трябва да бъдат финансирани от производителите, от държавата, от институтите, които като Разбира се, и от нас, и от държавата, и от самите производители, но печален факт е, че сме единствената държава в Европейския съюз, която няма стратегия как да преодолее промените в климата, които са вече очевидни. Никой не ги които, успорва. Които, как да кажем, от конюнктурни причини станаха системни причини за проблемите. Абсолютно системни причини. Обаче, все пак сушата беше тази, която развали цялата схема на цените в целия свят, защото сушата в Съединените щати, в част от Черноморския район, се отрази на цените на царевицата и изведнъж по цялата линия от царевицата до млякото и месото цените скочиха. А дали всъщност някой не използва това като претекст? Аз съм много слаб в областта на тия конспиративните теории, но много внимателно прочетах писмото на Световната банка до световните лидери, което там пряко казва, че действително се задава дефицит, задава се... Това, което стана в щатите, те са основен производител на царевици и соя, пък това са двете основни култури, така да се каже. Царевицата присъства навсякъде, даже там, където много от нашите зрители сигурно не знаят, че примерно кетчупа е царевично нишесте, подсладителите са царевична захар и така нататък. Реколтата от царевица тази година в щатите, на 12 септември официално ще разбереме каква е. Тогава излиза доклада на Американското министерство на земеделието, където се дават данни за състоянието на реколтата, запасите. Но дори и сега с тези предварителни данни, очевидно, че ни предстои нещо подобно на това, което имахме през 2008 година. Рязко поскъпване в световен мащаб на цените на храните.
което тогава пък се комбинира и с цените на горивата. И сега се комбинира с финансовата криза. Да, за съжаление. Добре, да дойдем в България. Каквото и да каже доклада на Американското земеделско министерство, е много важна една тенденция, която аз се наричам дискретния чарт на селското стопанство. Защото след преразпределението на европейските средства в България бяха направени търгове за нови евросредства. Има кандидатите по програмите са повече, отколкото са парите. Да. Това е един много положителен знак. Да, това е... Вижте, при тези положения просто няма как да не расте цената, особено на царевица, на зърно, на слънчоглед, а ние там сме силните всъщност. Въпросът е дали дори този сектор привлича хората. И привлича, да, това, точно това имам предвид, че привлича и това е традиционният поминък, така да популярно да го кажем. При първото раздаване на средствата всичко отиде в зърнопроизводителите, които вече са оборудвани. Сега, големият проблем е дали ще се развива в България селското стопанство с принадена стойност. Зеленчуци, овощи и така натам са насочени и мерките на правителството. Това, което виждаме, това, което направиха с... взимане на средствата от мерки непопулярни, те са главно екологичните и ги неусвоими и отиват в две мерки, които са, едното е модернизация на 121 и 123, модернизация на земеделското производство, и второто, което е младите фермери. И то насоката ще бъде животновътство, млечно производство, зеленчуци и още продукти с по-висока добавена стойност. Тоест има много хляба. Посоката хляба е правилна. Има, разбира се, безспорно има. Вашите наблюдения, тъй като вие всеки ден се занимавате това в Института за аграрна икономика, какви хора се връщат към селското стопанство? Средни, малки, млади, средна възраст? Сега, ако гледаме програмите европейските, най-бързо свършиха парите при младите фермери. Мерката, която беше свързана с младите фермери, причините са не толкова голямото желание на младежите, колкото тя беше така да кажа, мерка, която най-достъпна. С най-малко писане, с най-малко контрол, такъв излишен административен контрол, чисто най-малко документи, и общо взето бих казал, че това е успех, тая мярка. Само с едно изречение, предстои големия пазарлък за евросредствата през следващия програмен период в селското стопанство. Едни казват, че трябва да отпаднат, което няма да стане, евросубсидиите за селското стопанство. Какво смятате? България ще успее ли да накара да бъде чут нейния глас? Ами България все пак има равен глас в Европейския съюз, но... С по-малка тежест. Равен, но по-лек. По-лек, не знам, аз мисля, че едно е сигурно, че ще има модулация на размера на земеделските стопанства. Тоест няма да отидат при едрите. Голяма част от парите, и това е решителна воля, както и на комисара на... по земеделие, така и на цялата комисия, и проверките, които минаха тук, инспекциите, които бяха правени, категорично са за това. Добре, това е важно заключение. Огнян Боюклиев от Института за аграрна икономика. Цените, войната в Сирия, доматите и къде ще отиват парите в следващия програмен период.